Евангелието според Лука, 3 глава. В 15-та година от царуването на Цезаря Тиберий, когато Понтий Пилат беше управител на Юдея, а Ирод четвъртовластник в Галилея, и брат му Филип четвъртовластник в Итурейската и Трахоницката област, и Лисаний четвъртовластник в Авилиния, при първосвещенството на Анна и Каиафа, Божието Слово дойде до Йоан Захариевия син в пустинята. И той обикаляше по цялата страна около Йордан и проповядваше кръщение на покаяние за прощаване на греховете. Амин. Йоан Кръстител е най-големия измежду старозаветните пророци. Такова е мнението на самия Господ Исус Христос. Той каза, между родените от жена не се е въздигнал по-голям от Йоанна Кръстителя. И разбира се, онова, което прави Йоан най-големия измежду старозаветните пророци, е, че той стана предтеча на Господ Исус Христос. На него бе поверена важната мисия да подготви идването на Спасителя и да започне проповедта за настъпващото Божие царство. И прочетохме в откъса, че точно на Йоан Кръстител Господ се откри и му проговори по един чудесен начин. Това, което Бог направи, като говори, даде откровение на Йоан Кръстител, е толкова по-чудесно, колкото фактът, че близо 400 години преди Христа в Израел, между Божия народ, нямаше откровения. От Малахия до Исус Христос 400 години мълчание. И ето сега Бог се открива на Йоан Кръстител. Тая сутрин ще размишляваме върху темата кога, на кого се открива Бог. Една тема, която е прелюбопитна и също така и много важна. На първо място, нека да зададем един такъв въпрос. Изобщо Бог открива ли се, Бог говори ли? Задавам този въпрос, защото има много християни, много вярващи хора, които живеят с разбирането, че Бог се е открил някога и повече не говори. Ето какво казва праведния Йов, 33 глава, 14 до 16 стих. Праведният Йов изповядва и казва: Бог говори веднъж и дваж, ама човек не внимава. В съновидение, в нощно видение, когато дълбок сън пада на хората, когато сънуват на леглата си, тогава отваря ушите на хората и запечатва поука в тях. Праведният Йов заявява тук недвусмислено, че да, Бог говори, Бог се открива. Сам Бог каза някога на евреите следното относно откровенията. Книга Числа, 12 глава, 6 стих. Слушайте сега думите ми. Ако има между вас пророк, аз, Господ, ще му се открия чрез видение, на сън ще му говоря. Целият Стар Завет, като почнем от Едемската градина и Новия Завет, като стигнем до книга Откровение, е пълен с говорене, откриване на Бога. Като 50-ни вярващи, ние познаваме тази тема. И ние се интересуваме от темата за Бога откровенията.
Може би повечето от нас ще се съгласят, че Бог е говорил на пророците, на апостолите. И задавам ми въпроса, но говори ли Той днес, говори ли сега на своите чада? Отговора на Новия Завет е недвусмислен и категоричен. Апостол Павел пише в 1 Коринтяни 14 глава, главата, където е описано развитието на духовните дарби. Кажете сега, братя, казва той, ако дойда при вас, какво ще ви ползвам, ако не ви съобщя или някое откровение, или пророчество, или поука? Когато се събирате, всеки има да предлага или псалом, или има поучение, или има откровение. Като 50-ни вярващи, ние знаем, че Святия Дух ръководи църквата през настоящата епоха. Святия Дух изпълва, освещава, кръщава и говори. И Той прави всичко това с една определена цел. Да направи Исус Христос една жива реалност в ежедневието ни. Следваща цел на Божиите откровения към нас още е тази. Да бъдем коригирани тогава, когато сме заели грешна позиция. Или да бъдем предпазени от грешни решения. Или да получим важно наставление. Изобщо целта на откровенията винаги е окуражаваща, изграждаща. Затова нека нашия духовен слух да бъде винаги отворен. И да можем да казваме както някога Самуил. Пророк Самуил, когато е бил малко дете, той каза: говори, Господи, защото слугата ти слуша. На второ място, когато изследваме откровенията на Бога в Стария и в Новия Завет, ние се натъкваме на факта, че Божиите пътища са непостижими. И начините, по които Бог действа, са също така непостижими. В книга Исаия 55 глава 8 стих четем, там се казва: постави го на тих режим, ако обичаш. Благодаря. Там се казва: моите мисли не са като вашите мисли, нито моите пътища са като вашите пътища, казва Господ. Ние познаваме този факт, че Бог често пъти ни изненадва с Неговите решения. Оказва се нерядко пъти, че Божията логика е диаметрално противоположна на нашата човешка логика. Неговите мотиви са съвсем различни от много наши представи. И на въпроса, защо Господи постъпваш по този начин? Или някой пита, защо Бог така постъпва? Отговорът е, защото Той знае всичко предварително, защото Неговата преценка е вярна всеки път и защото Бог никога не греши. Това ни казва и днешния свещен текст. Ще го повторя. В 15-та година от царуването на Цезаря Тиберий, когато Понтий Пилат беше управител на Юдея, Ирод, четвъртовластник в Галилея, и брат му Филип, четвъртовластник в Итурея и Трахунитида, и Лисаний, четвъртовластник в Авелиния, при първосвещенството на Анна Каиафа, Божието Слово дойде до Йоанна Захариевия син в пустинята. Обърнахте ли внимание? Колко знатни, силни на деня са споменати тук в този свещен отказ? Прави ли ви впечатление как Божието Слово преминава над главите им, отминава ги и отива на друго място, което е неподозирано от големите на деня? Аз съм положителен, сигурен, че големите на деня са били неприятно изненадани от това, че след 400 години мълчание Божието Слово като идва отново,
отминава всички тези изброени големци и се спира там, където може би никой не е очаквал и не е предполагал. Кои бяха тези хора, споменати в свещения текст? Това бяха хора, които управляваха империи и царства. Хора, които са се разпореждали с живота на милиони поданици. Хора, които са живеели в палати сред злато и куприна. Хора, които са представлявали център на внимание всеки в своята сфера. Дали някой не си е задавал тогава въпроса: Господи, не сбърка ли? Дали няма да бъде по-добре, ако Твоето Слово намери големите на деня, тогава и всички останали ще повярват в Тебе. А и това не са случайни хора. Наистина не са били случайни. Император Тиберий, най-големия владетел в тогавашния цивилизован свят, господар на тогавашния цивилизован свят. Римската империя се е простирала на север от британските острови до Судан на юг. От Гибралтар на запад, чак до Иран на изток. Тиберий е имал претенцията сам да бъде бог Понтифекс Максимус. На него е била принасена задължителна ежегодна жертва като на бог. Да, ама Божието Слово го отмина. Неподозирани са Божиите пътища. Пилат Понтийски беше губернатор на Юдея, пряко подчинен на императора. Много други губернатори са били подчинени на Сената. Но Пилат е бил пряко подчинен на императора, което е било знак на специална привилегия. Още повече, той е носил и една титла, давана само на избраници – приятел на императора. Пилат е бил страшилище за поданиците си в Юдея, и за големи, и за малки. Но ето, че и този човек е подминат от Божието внимание. Колко непонятна е волята на Бога. Тогава стигаме до Ирод Антипа. Ирод Антипа е един от най-противоречивите образи в Новия Завет. Зато и защото от една страна той ожидал да разговаря с Йоан Кръстителя, и когато Йоан му говорил за Бог, за Божието царство, Ирод с охота попивал неговите слова. От друга страна обаче, точно Ирод Антипа издава заповед да бъде обезглавен Йоан Кръстител. Макар да е бил запознат с Моисеевия закон, с пророчествата в Стария Завет, и сигурно точно за това, той бе отминат също така от небесното откровение. Същото се отнася и за Лисаний, за който се говори тук, и за Филип, брата на Ирод Антипа, четвъртовластници, човешки авторитети в очите на този свят, важни хора, решаващи хора, но в очите на Бога и в Божия план недостатъчно важни, за да дойде Божието Слово до тях. Така достигаме и до един образ, който стои някакси отделно, различава се от тези, които до тук изброихме. Това е Анна Кайяфа. Този образ е различен от останалите, защото тук не говорим вече за езичник, говорим за юдеен. И не какъвто и да е юдеен, а за равин. И не какъвто и да е равин, а равин на равини. Анна е юдейският първосвещеник по онова време. В неговите ръце е била заключена, съсредоточена огромна власт. Както религиозна, духовна, така и съдебна, административна и политическа власт. Помните ли, че точно при Анна Каяфа отидоха мъдреците,
които следваха звездата. Ана е бил човека, който е вземал важните решения в Палестина. Това обаче не е било достатъчно, за да спре небесното откровение на него. Той също бил подминат от небесното откровение. Как стават тия неща? Защо Бог постъпва по този начин? Каква е причината? В Първо царе, 16 глава, 7 стих, един симптоматичен случай. Пророка казва, защото човек гледа на лице, а Бог гледа на сърце. Е, добре де, как гледа човек? Какво му е толкова на човека и на човешката преценка? Нашата човешка преценка, нашето човешко мислене и човешка логика се осланят най-вече на очите на това, което виждаме на външното. И затова най-често нашата преценка е погрешна. Докато Бог вижда вътре в сърцето на човека, в главата на човека, Бог вижда скритото, вътрешното в човека. И затова никога не греши в своята преценка. Когато Бог е гледал на Тиберий, на Пилат, на Ирод, на Филип, когато е гледал на Анна, на Каиафа, Бог е виждал в тях фалш, лицемерие, бездушие. Тези хора бяха пълни със себе си. В тях нямаше място за божественото. Тези хора не гладуваха, не жадуваха за правдата. Не може човек да живее несвято и да очаква Бог да му говори. Не може човек да е пълен със света, със светското в света и да иска от него да извира жива вода. Не може да си непочтен със съд и да очакваш Бог да те използва за почтено служение. Ако искаш Бог да те употребява, живей като Йоан Кръстителя. Извинете. Един човек веднъж посетил една каменовъглена мина. Най-голямо впечатление му направило едно прекрасно бяло цвете, което вирело там в близост до тази открита каменовъглена мина. Цвете, което контрастирало с цялата околност, потъмняла от въглишния прах. Човека особено се зачудил, когато станал свидетел на още нещо. Как един от миньорите изсипал цяла шепа черен прах върху цветето. Но нито една прашинка от черния прах не се задържала върху белите листица. Те имали особена повърхност, сякаш били глансирани. Затова по тях не се задържала никаква мързотия. Такива хора Бог иска да употребява. С такива хора Бог иска да работи. На трето място, нека да размишляваме за Йоан Кръстител, за да отговорим още по-точно на въпроса кого употребява и така видяхме колко дворци, колко палати, колко корони, колко важни хора Бог отмина, за да намери Йоан. И къде го намери? Какво казва Божието Слово? Божието Слово го намери в пустинята. Вярвам, че нито един от горните важни герои, които упоменах, не би желал за нищо на света да поживее дори само за един ден в пустинята. Но за Йоан Кръстителя пустинята е била духовен оазис, защото там той се е молил, тя е била за него място за молитва. За онези в царските палати Йоан е бил недодялания пророк. Човек фанатик според тяхното разбиране, консервативен. Неговото облекло е правило силно впечатление, изработено от най-грубия тогавашен материал – камилска вълна.
Но то е показвало колко дълбоко се смирява той пред Бога. Храната му никой от нас, предполагам, не би я ял. Възможно най-противна – бръмбари и див мед. Тоест, този човек не е угаждал, не е жалял своето тяло. Един истински постник и пустино жител. Но човек твърд във вярата, човек със силна воля, вярващ безкомпромисен в своите убеждения. Точно той е бил отворен за Бога, отворен за Неговото Слово. И затова Божието Слово идва точно на Йоан Кръстителя. Затова големите на деня са бледнели пред Него. Йоан е живял в едно нечестиво обкръжение, но нищо от това обкръжение не се задържало върху неговата святост. Той се оставал все така и чист, и свят. В посланието до Ефесяните апостол Павел пише, 5 глава 27 стих, Христос възлюби църквата, предаде себе си за нея, за да я освети, за да я представи на себе си, църква славна, без петно или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Тук апостол Павел говори за духовното състояние на църквата. Една войска може да спечели дадена битка, ако всеки войник от тази войска е готов да победи. Уменията, духа на индивида се отразяват и на цялата армия. Църквата, приятели, брати и сестри, е силна тогава, когато е пълна с Христос, а не със света. Тя ще чува гласа на Бога тогава, когато е славна, свята, посветена на Христос, какъвто е бил Йоан Кръстител. Попитали големия евангелизатор Били Съндей, на какво се дължат големите успехи, които имаш? Богатите духовни плодове. Били Съндей отговорил, че първо пламенно приел Христос за свой личен спасител, ама това било само началото. И след това той започнал да спазва три прости правила. Да прекарва по 15 минути всеки ден в слушане на онова, което Бог му говори чрез Словото Божие. Сиреч в четене и изучаване на Божието Слово. Второто правило – да прекарва по 15 минути всеки ден, като той говори на Бог в молитва. И третото правило – да прекарва по 15 минути всеки ден, като говори на други за Бога. Тогава Бог ще ни говори. Тогава Бог ще слуша нашите молитви. Тогава Бог ще направи тая нова година пълноценна, благословена. Нека да имаме отворен слух за Бога през тази нова година.